dacă niște neva. Dacă s-a dat ruga lui, am eu închis înșela. Treci cum e ca pomii, dacă niște neva. Dacă s-a dat ruga lui, am eu închis înșela. Thank you.
Yine gitmiş o. Годин ти ги нам брат посос. Не пас века. Е, голяма работа е. Колко тут бед. Хайде една картичка, имате ли у вас? Една картичка. Къде е? Къде е? Да, айде, че има 9:15, трябва да тръгнем. Позата ти дали ще бъдем? Добре. Тук кой гоп ще започава? Само долгото. И такова. Тя ми оправи ли за това? Чакай да ти оправя. Обърни се на... Тук, тук, виж как е. Да, да. И аз обърна на дръв. Да ти оправя и такова. Имаш ли за днеска пари? За булката? За булката, за всичко да имаш там като един. Букетът единият ще го дадеш. Да, те са два. Една кръсницата. Ето го.
Ява ли ти липни? Да, я дай, изнеси. Изнеси ги със лапата. Всичките? Да. И, и кажи, може да я затуй. Така ще я взема. Стига, стига. Мирам, стига, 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 стига. Стига. Подуши хлите. Вече готово ли е? Ай, че хоба. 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 И готове! Готове! Лагай готове! Айде, светле, качвай си. Thank you.